Другото на днешния есенен ден е, че има какво да гледаме по телевизията. Нели и Меги отново са в ефира с новия сезон на Търси се. Така всяка неделя ще можем да виждаме непознатите страни на хора, които познаваме. Ще се смеем с неразказаните им истории и всеки един от нас сега може да си признае, че е имало издание на Търси се, които е гледал с насълзени очи. Здравей, Меги! Здравейте! Благодаря ти за поканата. Ние с Меги, както се шегуваме, вече имаме тинейджър, защото почваме 16-та година в BTV. Наистина Търси се нашето първо дете, което така създадахме с много вълнение и отглеждахме с изключителна грижа. Единствено, за сега. И си личи грижата, защото 16 години, тази трудна възраст за всички, които сме минавали през нея, всъщност при вас цъфти това нещо и привлича още повече хора. Да, най-интересното е, че продължава да цъфти, може би защото ние самите се променяме, навлизаме в една възраст на зрялост, на мъдрост, на осъзнаване, на себеоткриване, погледа върху нашите гости вече е друг, нашите гости са различни, случва се вече да поканиме гост за втори, дори за трети път за тези 16 години. Просто растем заедно с гостите си и познаваме болките им, защото това са много години, в които ние паралелно се движим заедно с тях, делим една вселена, живеем един свят и сме наясно, когато някой се развежда, когато някой се жени, обикновено ни се обаждат хората и ние за първи път разказваме тези интересни истории. Това е едно споделено доверие между нас и гостите, което ние с Меги никога не сме си позволявали да нарушим в името на малко повече рейтинг. Но вие имате доверието и на зрителите, не само на гостите, защото някакси ако всички сядаме пред телевизора, за да бъдем с вас, то е защото искаме да чуем наистина точно искрения, личния разказ на всички тези хора. Точно така. Аз като бях на първи учебен ден на моето дете и там две учителки ме спряха и казаха: благодарение на вашето предаване аз гледам с други очи на известните личности, нали, които в други предавания се представят в друга светлина. Често променяме мнението за самия човек. Това е магията. Мартин Захариев беше преди много време при нас и каза: значи човек гради един имидж 10-15 години и идва при вас за един час и вие можете да го преобърнете на 1000%. И това е магията на Търси се, че наистина хората си сменят мнението, почват да харесват хора, които не са харесвали преди това, когато ги усетят по този човешкия начин. Колкото и да са различни вашите герои, всъщност някакси много си приличат и тъжните истории, и тези щастливите. Как вие успявате да ги отворите, вашите събеседници, така че тези истории наистина да звучат разказани искрено и без пудрата? Ами мисля, че точно това, че ние сме с нея във всеки един процес, в създаването на всяка една крачка на Търси се. Ние нямаме готов сценарий, който да гледаме. Ние съпреживяваме цялата история. Зрителите виждат 3 минути от родителите, но ние говорим с тях по 1 час. И сме много подготвени, и сме много наясно и наистина съпреживяваме цялото това нещо. Понякога ни е много трудно, защото примерно ние знаем какво предстои да се случи в предаването, знаем какви емоции ще причиним на нашия гост. Подготвяме се психически за това, емоционално, настръхваме. Въпреки, че сме минали през целия процес, ние много се вълнуваме, защото реакциите на госта наистина са първични, неподправени и много истински. Но как я пазите тази тръпка и тази енергия, с която разказвате историите? Да ти призная ли честно, ние също се чудим как не ни свършва любопитството и хъса. Така изглеждате наистина. Влагаме цялата свободна енергия. Когато почнахме Търси се, ние нямахме семейства, нямахме деца. И това беше наистина единствения смисъл в живота ни. Сега, въпреки децата, въпреки ангажиментите, ние наистина сме с целите си сърца в момента, в който творим Търси се. Но сега пък го преживяваме по различен начин, защото когато има обяснение в любов в нашето предаване или когато видиш човек как се вълнува на децата си и колко много ги обича, ние го преживяваме, защото ние също изпитваме тези чувства. Имаме хубави семейства, хубави деца, слава на Бога, и още по-вълнуващо с други емоции от нашия живот. Много ми е любопитно при вас. Аз спомням, ние стояхме и така в точно така разположени. Припомних си преди 6 години. Да. И вие ми показвахте мои близки хора, които в живота ме критикуват непрекъснато. Непрекъснато са в някакъв протест срещу мен. А вие ги бяхте склонили да говорят само хубави работи. Знаеш ли, искам да ти кажа нещо, което е много важно и за новата шапка на Търси се, цялостната нова визия, която е златна, топла. Аз смятам, че Търси се дава една златна мантия на хората, които идват при нас. И те се
обличат в любовта и в най-хубавите чувства и емоции на нашите гости. Затова сега това злато присъства в шапката, защото когато седнеш на диванчето на Търси си и се облечеш в любов, излизаш по друг начин, живота тръгва по друг начин. Така че при нас също има критики, има прошки, има много силни емоции, които не са само от хубавата страна. Но аз вярвам, че когато накараш един човек да се погледне от най-хубавата си страна, ти си направил нещо добро не само за ефира, което всъщност е по-важното нещо. Вярно, емоциите след това държат много дълго време, и той променя отношението към себе си. Точно. Това е една много важна философия, че когато дадеш на един човек крила, всъщност тогава има смисъл да те има. Ние нищо не правим само заради този един час. Сега, първият ви гост е един човек, за когото чете много и често. Футболиста Благой Георгиев, той присъства в заглавията на всякакви издания непрекъснато. Вие какво прочетохте ново за него в срещата си? Може би е странен нашия избор, но така или иначе ние случваме нашите предавания с хора, които, да кажем, имат някакъв различен имидж в публичното пространство. Но ние се срещнахме с родителите му. За мен това беше изключително емоционална среща с двама прекрасни, едно прекрасно семейство, което, както каза майка му, за разлика от него, ние 45 години сме заедно с баща му, влюбени все още един в друг. Едно прекрасно семейство, което разказват за връзките му през тяхната гледна точка. С кого са се разбирали, кого са одобрявали, с кого не са си говорили. И самия той ще бъде различен. Защото когато посрещнеш един човек с топлина, когато не го нападаш, когато не искаш да го наплюеш... Или го съдиш. И да го съдиш, защото ние сме ги никого не съдим при нас. Да, той може да има всякакъв личен живот, но пък ние виждаме и вярата, за която той говори, вярата, която му е помогнала да спаси брат му като чудо. Той казва кога и как е започнала тази вяра. Тоест, когато аз вярвам, че на дъното на всеки един човек стои един много по-добър човек и въпросът е да умееш да го покажеш. Това е мисията на Търси се и ние сме много горди с Меги, че толкова години виждаме, че доброто също се гледа, защото... Вие чупите абсолютно клишето, че позитивните, топлите историите, които наистина разтапят... Да, за което много се радваме, да. Това е нашата цел. Много ви благодаря. Ще бъдем заедно с вас и ще ви гледаме всяка неделя след обедните новини. Благодаря.